Симулационната конференция «Национален модел на ООН» се провежда всяка година в Ню Йорк. Това е най-мащабната по рода си симулация на структурата и на дейността на ООН, в която шанс да участват имат и младите хора от България. Именно за този шанс ще поговорим в следващите минути. Добро утро казвам на Магдалена Петкова, която е член на Асоциацията на студентите по социология в Софийския университет Свети Климент Охридски и координатор на проекта «България участва в национален модел на ООН». Добро утро и на Рени Христова, участник в големия избор 2 и също участник в проекта, за който ще говорим. Здравейте! Магдалена, към вас е първият ми въпрос. Разкажете малко повече за тази симулация. Звучи добре, най-мащабната, най-голямата, но какво всъщност се случва по време на тази симулация? Определено най-мащабната. Това е едно събитие, което се случва веднъж годишно, както казахте вие. Организира се в Ню Йорк. Всеки един представлява симулация на ООН, на структурата на Обединените нации и начина, по който работи тя, начина, по който се взимат решения и се изработват официалните документи на организацията. Всеки един университет изпраща една, понякога и повече, в нашия случай една делегация. Всяка една делегация представлява една определена държава, като нямаме право да представляваме собствената си държава. Миналата година ние представлявахме Чехия, тази година Естония. Трябва да бъдат разменени. Тази година Естония. Да. Като различните делегати в тази делегация представляват съответната държава в различните комитети на ООН, например Общото събрание, Комитет 1, 2 и 3 на ООН и различни организации, като Организация за сигурност и сътрудничество в Европа, така нататък. Модели на Обединените нации се правят в различни държави, включително и в София. Това, с което е специфичен национален модел Обединени нации, е, че наистина е най-големия в света. Събират се над 2000 студенти от цял свят и позволява на студентите, които участват в нея, да работят в среда максимално близка до реалната и да усетят атмосферата. Лаборатория за ума, така ли е смисъл? Симулацията е направена така, че максимално да повтаря модела, по който работи ООН. Студентите се събират в различните комитети, правят официални и неофициални дебати. Целта е да се изготвят резолюции по актуални теми, като аджендата, която е подготвена предварително от организаторите, буквално повтаря аджендата на реалните комитети и организации, които в момента работят в света. Тоест, работи се по абсолютно актуални теми. Те се актуализират буквално всяка седмица, което е много хубаво, защото студентите се запознават с това, което реално се случва на глобално ниво. Имат възможност да изработват предложения за решение на реални проблеми. След като тези резолюции, които обикновено са много, биват изготвени в продължение на тези 5 дни. Последният ден се провежда в съседателната зала на Общото събрание в централата на ООН в Ню Йорк, където Общото събрание отново съставено от тези делегати приема или отхвърля съответните резолюции. Аз бих казала, че е уникално изживяване. Ето сега ще ви питаме, Рени. Вие като участник в големия избор, неговия втори сезон, по право сте част от тази младежка делегация. Завиждат ли ви колегите? Казват ли ви колко хубаво, че тя ще отиде, пък ние няма да можем? Дали ми завиждат? По-скоро проявяват голям интерес. Да, и всеки се надява да има тази възможност. Защото, както Маги каза, ти не само на теория вече запознат с някои процедури и функционирането на самата организация на Обединените нации, но вече и на практика ти си вътре в самата система. Ти вече изпълняваш ролята на един делегат, ти вече вземаш определена позиция, която защитаваш, обсъждаш, приемаш резолюции, комуникираш с останали представители от цял свят, измисляте стратегия. Това е един вид, една реална игра, в която ти си вкаран в нея и по този начин ти усещаш, ти се чувстваш активен. Не само на местно ниво, както в своята страна, но и на едно международно ниво. Ти проявяваш своята активност и това стимулира един млад човек в бъдеще да се занимава с политика и да покаже на такъв вид симулация своите лидерски качества и своите способности да дебатира. Това е един голям опит. Нещо практично да завършим. Ако вие бяхте член на Съвета за сигурност на ООН, щяхте ли да гласувате и да сложите подписа си под онази резолюция, която дава право на международната общност да нанесе военни удари срещу Либия? Това е много интересен въпрос, който не съм сигурна, че мога да
застана за тази... Говорят от името на Естония тогава. Естония? Нали ще защитаваме? Нали така беше? Да, точно така. Конкретно комитета, който защитава, не е свързан с военната отбрана, така че не мога да взема тази позиция. С какво е свързан? Моят комитет е свързан с социалната и икономическите услуги, които Естония предоставя, а услугите, които тя изпраща като хуманитарни нужди към Хаити и свързано с половите разграничения и с правата на човека. Така че трудно мога да взема решение за... Добре, аз ви желая успехи в тази социална сфера. Последно, наистина на финала, колко голяма ще е българската делегация в Ню Йорк? Ами, проектът, който направи Асоциация на студентите по социология, той е 3 годишен. Всяка година изпращаме делегация от 10 човека. Това е, струва ми се, оптималният вариант, тъй като за първ път изпращаме, изобщо участваме в такава конференция. Твърде голяма делегация трудно се организира и координира, след което те ще направят 3 семинара тук в София, с което се надяваме да разпространим знанията и уменията, които сме получили сред повече студенти и те да се докладат. Аз ви желая успех. След като приключите мисията си, заповядайте, за да разказвате как е било. Благодаря ви, успех ви желая. След секунди новините с Аделина Радева.